Футболът е най-гледаният и най-игран спорт. Всеки ден малките мечтатели се отправят към игрищата, за да придобият нови умения, за да бъдат един ден следващите Меси и Роналдо. А за това допринасят с много търпение треньорите. Днес наш гост е един от любимите треньори на децата и това е... Вили Рашев. Кой ви е любимия футболист? Аз смятам, че за мен е Кристиано Роналдо. За мен също е Кристиано Роналдо. Ми е Кристиано Роналдо. А кой е любимия ви треньор? Е, нашия много ясно. И Вили Рашев. И Вили Рашев. А защо? Тренира много професионално, опитва се да изкара от нас най-доброто, интензивни тренировки, също така са доста добре направени. Има много забава в тренировките, също така понякога са много сериозни и интензивни. Той да не ви е подкупил, за да говорите така? Не, не. Защо харесваш Ивелин Рашев? Не гледа да отбие работата, иска да ни тренира, да правим качествени упражненията и да имаме дисциплина. Да, тренер Рашев иска да имаме дисциплина, рецидисциплина и според мен най-добрият тренер си остава. А страх ли ви е понякога от него? Когато го ядосаме, да. Какво прави, като го ядосате? Патешко ходене, лицеви. Покажете, какво е патешко ходене? И така трябва да обиколите целия стадион ли? Кажи, кажи, ела. Това научи на дисциплина. Майка ви, баща ви знаят ли? Баща ми е напълно съгласен с неговите методи. Да не прилагате те тези методи вече в къщи? Да. Сега искам да извикате силно. Как се казва вашия треньор? Вили Рашев! Супер сте! Казвам добре дошъл или по-скоро ние сме добре дошли тук на стадиона на Ивелин Рашев. Добре сте дошли. Много ми е приятно, че съм гост във вашето предаване. Едно наистина истинско и непринудено. Колко деца според теб ще вперят поглед в екрана, когато излъчваме предаването с теб? Имаш ли представа колко деца са минали през годините, през твоята треньорска секира? Ами, това е интересен въпрос. Много са, наистина са много. В момента, да речем, едни 130 деца биха вперили поглед, плюс нали, останалите, които са от школата, да речем, 250-300. Те със сигурност те помнят, но ти помниш ли всички? Едно от силните ми качества е, че помня много имена, фамилии, лица и ми се е случило дори до ден днешен, понеже аз започнах в началото с детските градини. Деца, които са били от 4-5 годишни при мен, сега вече са 13-14, като ги видя или с родители и полиции, като ги поздравя. Да. Да, и като ги поздравя и здрасти, примерно Ники Станев, как си? И те в шок по момент. Ама тренер, ви ма помните ли? Викам, да, даже и фамилията ти помня, така че помня си ги. Колко най-рано започват децата да тренират? При нас в футболен клуб Локомотив започваме от 6 годишна възраст да вземем деца. Като това е, как да ви кажа, един нож с две остриета. Хубаво е децата от ранна детска възраст да започват да тренират, да добиват навици, да развиват двигателна култура, да свикват с обстановката, но и в един момент се получава това, че от прекалено раното започване сякаш децата им омръзва. И сякаш в един момент се чувстват вече пренаситени, скучно им и искат да сменят от обстановката, атмосферата, но при нас от 6 годишна възраст започват. Те израстват пред очите ви, наблюдаваш как се променят във времето. Абсолютно. Сегашните ми набори, които са и 2010, 12, 13, тръгнали от 4 годишни при мен, от детските градини, в момента са на 14 години, едните, другите на 12, и, значи 8 години от техния живот е минал общо взето и покрай мене, нали, като втори баща съм на някои на моменти, но... Имаш ли наблюдение горе-долу кога започват да се отказват и какви са причините това да се случи? Това е, както казах, може би прекалено раното започване,
прекалено ранната ангажираност. Най-обичайно и най-критичният момент е от 14-15 годишна възраст до 16. Тогава е най-големия процент деца, които спират с тренировките, с заниманията. Наскоро имах един такъв случай. Дете идва при мен, което е, нали, състезател, всяка седмица участва в мачове и ми казва: тренер, искам вече да се почувам, за да ми омръзва, нямам време за себе си. И аз стоя и викам: абе, там. Защо? Нали, не е ли твърде рано? Има още време. Тренировките, в крайна сметка, три пъти седмицата, час, половина, имаш ангажименти, но имаш време и за останалите неща. Ами тренер, вече ми взе да ми омръзва. Вече се намесват гаджетата. Да, това е един от факторите, които са. Всеки е минал през тях, но истината е, че много са факторите за това нещо. Пак казвам, прекалено раното започване, може би, някой път. Приятелите, средата, гаджетата, родителите в един момент, натиска седми клас, когато станат, нали, всеки иска вече да влезе в гимназия, съответно много уроци, ангажирани са вече уроци по английски, по български, по математика, като дойде тук е час и половина, малко повече като искаш от него, и в един момент децата са пренасещат. Нямат време, вече порастват твърде бързо и нямат време да бъдат деца. От колко години си треньор? Нашата школа, ние започнахме като футболен клуб Олимпия, Олимпия Спорт, преди 10 години. Ние започнахме заедно с Пауло и с Иван Пенчев, тримата събрахме един ден и решихме, че целият ни юношески живот е минал по терените по футбола. Имаме си своите, как да го кажа, познания, млади сме, енергични сме, искахме да започнем от преди 10 години, значи. Съм треньор. За тези 10 години има ли деца, които са тръгнали при вас и да са стигнали далеч? Ами... Кои са децата с най-високи постижения в футбола? Ми, може би в момента така мога да отлича Мартин Ситев, който е в Ботев. Беше започна, нали, от друга школа, съответно после дойде при нас. Пао му беше най-вече основен треньор. Бил е, нали, известно време при мен и при Пенчев, но след това отиде в Пловдив, разви се, и сега детето наистина се развива добре. Стигна до, мисля, че до юношески национал. Със сигурност подписа и професионален договор с Ботев. Има други деца, нали, които също, Алекс Петров, който стигна до мъжки футбол. Реално нямаме, нали, който да е стигнал до А група в момента, но с децата, които идват отдолу, смея да твърдя, че имаме много талантливи и хубави деца, които със сигурност ще стигнат до сериозно професионално ниво. Пожелаваме си от все сърце скоро в националния отбор на България да играе някое старозагорче от Локомотив. Дай Боже. Дай Боже, и аз искрено се надявам и се моля да се случи. Ти прекарваш много време тук на игрището, всеки ден. От колко часа? Не ти ли омръзва това ежедневие? Ами... Всеки ден съм по принцип от 3 часа до към 9 някъде. Един от най-ангажираните треньори съм. Имам наистина много деца, но като малък разбрах едно, че ако хобито ти се превърне в работа, това означава, че ти не работиш. Аз обичам работата, обичам си работа с деца, обичам си клуба. На мен целият ми живот е минал в футбол. Така че смея да твърдя, че не ми тежи. На моменти ми идва повече, защото реално съм от понеделник до понеделник. Нямам почивен ден, но когато, пак казвам, работиш това, което обичаш, ти не се налага да работиш. А ти самия кога стартираш като футболист? Моето време беше малко по-различно. Тогава, когато започнах, аз съм роден 89-та година, треньорите не искаха да вземат малки деца. Тогава нямаше толкова голямо развитие на масов спорт и масово на футбола. Под 8 годишна възраст ние не можеше да започваме. Аз започнах на 8 годишна възраст в Локомотив, горе на бирената фабрика. Първият треньор ми беше господин Кашеров и господин Белчев. Специални поздрави. От 8 годишна възраст и до 21 бях активен състезател. Минал съм през всичките гарнитури, нали, съответно на Локомотив. Играл съм в Австрия една година. Прибрах се в Стара Загора. Обиколих В група
определени отбори и в един ден просто се наложи да спра с активната кариера. Колко важни са първите треньори за децата? Едни от най-важните. Защото в крайна сметка те ти дават началните навици, златните моменти, така наречените в развитието на детето. Това е да създадеш правилните навици, да ги запалиш. Значи първият период това е да запалиш детето по футбола, в крайна сметка след като ти го запалиш и то вече иска да тренира, иска да игра, иска да се развива, вече оттам нататък, нали, създаването на следващи похвати, футболни етапи на развитие и така нататък. Но те са за мен и ни от най-важните. На теб ти прави впечатление, че децата тебе те обичат, въпреки че си строг треньор, може би. Какви умения използваш, за да оцелваш, може би, златната среда? Аз съм малко на принципа, с едната ръка галя, с другата пляскам. Има ефект. Така, да. За толкова години смея да твърдя, че горе-долу това е поне моята рецепта за, нали, да учиме тази златна среда. Много е важно, нали, детето да бъдеш строго с него. Вече, както споменах и по-рано, бързо порасват. Те разбират. Много рано разбират, много рано порасват. И те разбират, когато примерно ти го правиш нещо от себе си, с добро, да може да надгради, че е за него полезно. Нали, не го правиш с цел само да го нараниш или само да го обидиш или по някакъв начин да го накърниш. Затова казвам, че за мен е много важно с едната ръка да галиш, с другата да шляпаш. В футбол обаче има една максима, че няма грешно и правилно. При всеки е строго индивидуално. Децата са цяла наука, няма какво да се говорим. Там трябва индивидуален подход. Има деца, които наистина са много чувствителни. Има и такива, които, нали, са от малки, пък, как да кажем, са по-озрели психически. Има ли деца, с които ти самия не можеш да се справиш и понякога ти да ги изхвърляш от игрището? Не, такива деца няма. Има деца, които наистина много по-трудно подлежат на дресура, така да го кажем, нали, по-трудно разбират, много пъти трябва да не се обясни, има такива, които са си калпазани. Това си абсолютно нормално, но пак казвам, тук е момента за индивидуалния подход. Как процедираш с калпазаните? Повече копачко ходене. А страх ли ви е понякога от него? Когато го ядосаме, да. Какво прави, като го ядосате? Патешко ходене, лицеви. Покажете, какво е патешко ходене? И така трябва да обиколите целия стадион ли? Аз ти споменах, когато те поканих, че ти ми беше препоръчан от две майки още преди може би една година с думите: защо не поканиш Евелин Рашев, той е много готин. Няма да издавам майките. Какви са отношенията с родителите? По принцип, родители... Значи трябва да има много голяма дистанция между родители и треньор. Това да бъде наистина голяма дистанцията, защото когато ти си по-отворен, аз смея да твърдя за себе си, че съм такъв, даже прекален, на моменти малко повече си фамилиарни, че ме едни с други, това нещо в нормални обстоятелства не трябва да го има. Но аз съм на принципа, че обратната връзка треньор-родител е задължителна и трябва да я има и трябва да е силна. Защо? В крайна сметка всичко правим за децата. Всичко е заради тях. И когато аз знам, че той има проблеми в училище, обаче той идва с огромно желание на тренировки, аз мога да го натисна по този начин и да му кажа едва ли не, ако не си оправиш оценките в училище, съответно няма да идваш. Мога да го потвърдя. Самата аз съм се обръщала няколко пъти към теб за помощ. Често ли се случва това с родителите? Има го. Има ефект помощта ти, признавам го. Определено имам такива случаи и, да речем, не само с оценки в училище, и с дисциплина, и в къщи. Имах един случай, няма да го забравя, детската градина. Едно дете, идва бабата, готина, модерна баба, нали, и казва: тренер, взех ви номера, написал съм го на Петърчо, на нощното шкафче, и когато видя, че има проблем и когато не слуша, му казвам, ще звъна на тренер Рашев, и от тогава
винаги слушам. Така че... Ами, че знаеш аз колко пъти това съм го правил. Така че често плашим децата с тебе. Кралят на футбола Пеле е казал едно изречение. Футболът е проста игра за умни хора. Ти съгласен ли с това твърдение и доколко смяташ, че интелекта на едно дете оказа влияние върху уменията и бъдещето му във футбола и спорта? Така, не мога да цитирам кой точно го е казал, но футбола се играе привидно само с крака, но реално се играе с глава. Футболният интелект и интелекта като цяло в днешно време е изключително важен. Значи, колкото по-надарено едно дете в краката и съответно има футболен интелект, той се води по-голям и по-голям талант. В днешно време няма какво да си говорим вече, трябва да си интелигентен. Трябва да имаш интелект, трябва да си адаптивен. И не само в футбола, а като цяло и в живота. Така че изключително важно е детето или футболиста да бъде наистина на едно много високо интелектуално ниво. Имаш ли си свои тактики и тайни, с които на различни първенства нахъсваш децата? Аз съм много емоционален човек. Горя. Признавам се, това ми е колкото и плюс, толкова и минус. Аз наистина горя. Когато, нали, такива речи като по филмите нямам за учени, признавам, всичко ми идва отвътре. Всеки набор, както споменах и малко по-рано, всеки набор, всяко дете си има своите специфики. Едни са повече, как да го кажем, едни са повече към по-силов футбол, другите пък са малко по-добри технически, а пък физически изостават. Нали, много е строго определено. Зависи, разбира се, и срещу кой противник играеш, но при мен всичко идва отвътре. Мотивацията, всеки един разбор преди мача е продиктуван от това какво съм видял дадената седмица в подготовката за мача, с какъв противник съответно ще играме и най-вече моите деца какво ще изискам от тях и какво искам да видя. Примерно, ако съм видял, че цяла седмица тренират сериозно, били са отговорни, надъхани цялата седмица, нали, ще наблегна повече и малко по-емоционално ще се изразявам в това, че сме се трудили цяла седмица и съответно сега е момента да го пренесем и на терена. Ако сме имали някакви затруднения в тренировъчния процес, съответно трябва да обърнем внимание, че въпреки трудностите трябва да покажем, въпреки че не сме се представили така добре, искам сега да ми покажа, че, нали, на матча, че това е било нещо инцидентно и очаквам много повече от тях и че това нещо се случи. Така че всичко е строго индивидуално и на момента. А когато падат в полувремето, какво им казваш? И може ли думите, които използваш, по някакъв начин да повлияят? Абсолютно. Значи това е всеки един матч. Пак е като по филмите. Да, трябва да си ги надъхаш, защото те са деца. Няма ли наставление отстрани? Няма ли поощрение отстрани? Не може само да стоиш и с скръстените ръце и да кажеш тук, там, а дори даже да им даваш наставление. Поне това не е моят тип разбиране като треньор. А пак казвам, темпераментен съм, емоционален съм, на моменти прикалявам, увиквам ги, особено ако нещата не спорят на повремето и губиме, и виждам, че сме заспали, увиквам си малко, второто повреме с едно 20-30% поне вдигаме нивото. За да бъде един отбор успешен, доколко зависи това от треньора? Съчетанията добър треньор и по-посредствени деца и обратното, много успешни деца, но лош треньор. Какви са резултатите в двата случая? Всичко се е строго индивидуално. Както казах, във футбола няма грешно и правилно. Значи, посредствени деца, по-ше ли, че всички деца са на едно ниво и вече те са едни нешлифовани диаманти, така да го кажем, и ние вече трябва да ги моделираме, трябва да ги шлифоваме. Тук, както казахме и по-рано в интервюто, идва вече модела детето до каква степен подлежи, нали, на дресировка, слушали, силно мотивирано ли е, искали, не искали. Следващия момент. Много е важно амбициите на треньора. Значи, в детско-юношеския футбол най-важно е децата да играят на този етап, да играят всички.
Разбира се, че има деца, които се справят по-добре от други. Това е абсолютно нормално. Има деца, които са по-талантливи, има деца, които са по-изостанали, съответно после ще напреднат. Тези пък, които са много напреднали, в един момент ще почнат по-малко да изоставят. Това е абсолютно нормално. Но един треньор трябва да бъде реалист в крайна сметка с нивото на лицата на този етап, с базата, условията, с които има и в крайна сметка изискванията, които са. Има треньори, които имат много големи претенции за себе си, а в действителност нали, нивото не отговаря на големите претенции, които имат. Има много хубави деца, които нали, се справят много добре, обаче треньора, примерно, не е подготвен да ги дръпне още нагоре или да изисква повече от тях. Това всичко си е вече строго индивидуално. Успешни деца с правилен треньор, това си пожелаваме, за да има резултати. Футболът е колективна игра. И все пак играта в екип или развиване на индивидуалните качества е по-важно. Защото всеки си е индивидуален играч в отбора. Футболът е колективен спорт. Няма какво да си говорим. Примерно една от най-успешните школи, която се води за всички времена Аякс, там е казано и написано, че се развиват индивидуалности. Там разчита повече на развитието на индивидуалностите. При мен лично и в нашия клуб разчитаме повече развиване на добри отбори, нали, на колектива. Така, ние нямаме претенции за нас, че сме нали, голяма школа, голяма академия, работиме с това, което разполагаме. Нашите деца не са свръх най-талантливите, но за сметка на това пък са и ни от най-трудолюбивите. И най-нахъсани. И наистина нахъсани, за което много се радвам и наистина си пожелавам така да продължава. За мен правилното, поне на този етап, за мен разбиране, това е да се развива отбора. А вече който е като индивидуалност, който дърпа повече като индивидуалност, в един момент той ще получи шанса за развитие по-напред и в по-напреднали отбори. Имало ли случай да виждаш голям талант в едно дете в своята 10-годишна кариера, изведнъж то да се откаже и обратния случай, дете, което просто не става за футбол, с два леви крака, така да плъмчи в играта, така да мечтай, че сърце да не ти дава да го откажеш от футбола. Ами, тук малко под формата на закачка, но когато с моя кумец, Ицо Дончев, когато бяхме малки, той не се справяш така добре, така да го кажа. Той знае ли? Еби, трябва да си реалист, трябва да си знае. И като юноши, дали не беше така ключова фигура за отбора, така да го кажем. Да речем, аз се справя една идея по-добре. В един момент аз не съм бил в никакъв че голям талант. Спрях на 21 години, а той продължи. И той продължи именно заради голямото желание, големия хъс, голямото трудолюбие, което кипеше в него. Сега, сериозно, имали сме такива деца и то не е един или два такива случая. И със сигурност в един момент аз съм на този принцип. Труда, хъса и желанието, те побеждават таланта в един момент, защото само с гол талант до никъде. Нали? Отличаваш се до една възраст. Обаче, ако ти не си трудолюбив, ти не се трудиш след тренировката. Нали? Не става футболист с един час или час и половина, три пъти в седмицата. Ти трябва да тренираш допълнително. Дали ще е в училища, дали ще е по малките изкуствени игрища, дали ще е на улицата. Трябва да се спортува. Така че, имал съм такива случаи десетки и практиката ми е показала труда бие таланта. Кое кара децата така да мечтаят, да искат да бъдат следващите Роналдо и Меси? И защо до сега не съм чула някой да каже, искам да бъда Валери Божинов, например? Ами, в момента футболът стана много достъпен и широко разпространен. Не, че преди не е бил, но по моето време, така да го кажа, което няма да се върне, имаше 4-5 отбора, които за даден набор тренираха примерно по 15 деца. Това да речеме са 60-70 деца. В момента всяко второ дете или трето дете, момченце, тренира футбол. Ютуб преди нямаше. Сега Ютуб, мачове постоянно по телевизията. Това блазни децата. Големите, нали, големите изпълнения, големите пълните стадиони, масовостта, която е и по медиите.
Другото, което е, ние сравняваме двама велики футболисти, които няма какво да сравняваме с нивото на господин Валери Божинов, въпреки че той като български футболист е много успял. Поне в моите стандарти, нивото, на което той игра, наистина постигна много. Но за жалост и има нещо, което, нали, ние не обръщаме внимание, не обичаме да акцентираме върху нашите българските положителните изпълнения, положителните да ги вдигнем малко, а обичаме се да налагаме, нали, чуждото. България дава ли достатъчно добри условия на българските футболисти да се развиват? Не. Директно го казвам. Проблемите в детско-юнишкия футбол, ако мога така да го кажа, са много големи. Много големи са липсите на база, на условия. Това е първото нещо. Второто нещо са некомпетентните треньори. Нелицензирани треньори, некомпетентни треньори. Тук не ме разберете. Аз много честно се шегувам, че аз за себе си не съм имал за треньор, аз съм имал за аниматор. Нали? Забавлявам децата. Не, то си е така. Който има болни амбиции или големи амбиции да бъде треньор, нали, съответно ще го гледаме в един момент в Шампионска лига да води голям отбор. Третия проблем е болните амбиции на родителите. Това е наистина голям проблем. Също, защото всеки казва, аз нямам амбиция болна детето ми да играе, обаче в един момент, когато детето, нали, потръгне малко или много, започваме да имаме някакви, нали, скрити амбиции, големи желания, нереализиран баща футболист, задължително видиш на детето трябва да стане. Това е, в един момент този натиск убива децата. И понеже 10 години не е много, но не е малко опит. Какво съм забелязал, ми направи впечатление, че много деца са спрели не заради контузии, пази Боже, а заради болните амбиции на родители или на някой друг. Та дори на треньори. Та, в България проблема, докато ни го решиме, особено на първите две причини, това са липсата на база, на условия, както и на лицензирани компетентни треньори, много трудно може да тръгнем нагоре. Мислиш ли, че в България има деца, които ако с тези качества, които имат към днешна дата, са се родили в Италия или в Испания, успехите им щяха да са наистина на ниво Роналдо и Меси? Да. Да, казвам го съвсем сериозно, отговорно. Ние сме изключително талантлив народ. Аз съм живял и съм играл една година в Австрия, не професионално ниво, но ви казвам, че това, което ми прави е впечатление, че от всичките нации, като там са преобладаваща част, нали, австрийците, ясни, сърби, хървати, босненци, албанци, ние сме по-талантливи от тях. Ние сме талантлив народ, нашите деца са добри деца, имаме талант, вродено ни е, но просто трябва да им се дава възможност, трябва да се обърнем внимание на децата. Те са нашето бъдеще, те са царя. Крайна сметка, в един момент всичко е заради тях. Дай да си поговорим малко и за контузиите, които са често срещани в футбола и до какво степен те влияят върху бъдещето на едно футболистче. Не е най-голям проблем. Проблема е контузиите. Става контузия. Сега този месец, примерно при набор 2012 година, в рамките на 2 седмици имаме 3 счупени крака. Пази Боже, е една счупена ръка. Тук е преломния момент, когато детето или ще се изплаши и вече ще изпитва един сериозен страх, който ще му стане хроничен и който той няма да може да бъде пълноценен, няма да може да влиза смело в единоборства, ще подскача, ще има един страх и една оплаха от него. Или следващия момент, когато родители, треньор, това, което говорихме за обратната връзка, се работи целенасочено и се говори на това дете, да не се страхува, да бъде смел, да го преодолее, тогава може да помогнем и до голяма степен да ги предотвратим, нали, децата да продължат въпреки, нали, тия контузии. Но като цяло контузиите, за жалост, контактен спорт е неизменна част от футбола. Ти самия имал ли си контузии? Имал съм. Вадил съм и ляво рамо, и дясно рамо. Това ми е проблем. Нали? И до ден днешен също ми е проблем. Страдал съм от сериозни контузии в глезените. Чупил съм ръка.
част от концентрацията, но не е това основната причина, заради която да спра. А какво се случва с футболистите, когато се пенсионират, когато ме на 40 години? Те ако изкарат 40 годишна възраст футболна кариера, това е нещо вау. Ами, някои започват и работят примерно в друга сфера. Дали ще си направят частен бизнес, дали в нещо друго. Нали, всичко е много относително. Но по-голямата част от футболистите продължават. Дали като треньори, дали като помощник треньори, дали като анализатори. В крайна сметка на тебе, че е минала цялата кариера, че не си имал възможност примерно да учиш, да изкараш сериозно висше образование, нали, или да влезеш в някое друго поприще. Играл до 40 годишна възраст, съвсем нормално да продължи в футбола. А тези, които не продължават, слушала съм за случаи, които просто живота им рязко тръгва надолу. Ами, ние го виждаме в световен мащаб. Ние го виждаме в световен мащаб, колко големи звезди фалират, понеже почват, нали, бизнеси или влизат в среди, които, за които не са подготвени. Някой пък, нали, с лоши пороци започват и по този начин част от живота. На какво учи футбола? Първо място, дисциплина, отборна игра, отговорности. За мен всичко започва от дисциплината. За да има и успехи в един отбор и в живота ти трябва да има дисциплина. Самоконтрол и вече оттам нататък, нали, ясно е футболната игра. На какво се дължи факта, че най-често в новините и в жълтите хроники футболистите влизат не със своите постижения на терена, а със своя личен живот? Ами в България, как да го кажа, това явно не е някаква народопсихология, когато един футболист тръгне нагоре, особено млад футболист, нали, тръгне нагоре, направи силни мачове, един сезон, втори силен сезон, нали, той започва да бъде търсен съвсем нормално от големите грандове в България. Тук е момента, когато нали, се самозабравяме и си мислим, че вече всичко е готово. Започват тези футболисти по-малко да се трудят, да, повече вече да дават значение на нощния живот. Оттам започваме вече, нали, нашите дами, пък викат се тоя хубавец, живота му върви нагоре, защото му завъртя главата. На какво се дължи тази любима комбинация футболист с манекенка? Ми, може би пак стигаме до нощния живот или до явно до разбирането на самия млад състезател, на самия футболист. Интереса, който будят известните момчета, красивите момичета. Абсолютно. Ти си бил и съдия. Разкажи ни за този период от живота си. Явно е весела част. Ами, аз като малък бях голям калпазанин. И много често влизах в пререкания със съдиите. Така да кажем, не обичах, не бях фен на съдиите. И в един момент приключвам аз с футболната кариера и идва един приятел и вика, бе, ти що ли станеш един съдия? И аз седя, гледам и вика, бе, ти от ли си човек, как мога ще стана аз съдия? При положение, че, нали, винаги не съм бил най-големите фенове. Викам, това много странно ми се струва, обаче викам, ай да пробваме, що пък да не. В крайна на сметка съдийството, то е производно на футбола. И така, изкарах един бърз курс и в един момент хареса ме. Признавам си, отдаваше ми се, колкото нескромно да звучи. И така тръгна кариерата бързо нагоре. Имал съм си своите възходи, имал съм си своите падения. Беше ми лепнато едно неприятно петно за известно време, което, нали, най-лесно е в България да оплюеш, да учениш някой, после всичко си мина и оттам с мен твърди, че тръгнах пътечката ми, кариерата ми тръгна нагоре. Приключих преди година и половина един много добър бенефис, за който съм благодарен, нали, на съдийската комисия, че ми го даде в Етър. Етър с Ловеч, пред много голяма публика, над 1500 човека, с приятели и съди, които минах. Бях ниво Б група, тропах на вратата на група, така да го кажем. Но нямаше да мога да ги съчетая двете неща. Треньорство с съдийство и затова предпочетох да избера треньорството. Защо се смея? Защото
пак казвам, този случай с моят приятел, който ми говореше, и си викам, Боже, Боже, ако някой ми беше казал, че някога ще стана съдия, щях да му се изсмея, обаче... Липсва ли ти този период? И би ли се върнал към реферството? Липсва ми най-вече контакта с колегите съдиите, понеже когато си в Б групата и В група ниво, ти имаш пътувания с бригадата, в Б група са големи разстоянията. Общо взето там ангажиментът е сериозен. Отиваш по 3-4-5 часа. Аз кратки дестинации нямах. Все бях някъде по краища на България и тези контакти с други колеги от други колеги съджи, нали, на място, като отидеш други хора, други, липсаме. Но няма за кога да се върна, по всяка вероятност, защото просто не мога да ги съчетам. Как се виждаш след 10 години? Не съм мислил. Искрено се надявам след 10 години да мога да се похваля, че деца, които са тренирали при мене, които аз съм тренирал, които са били в футболен клуб Локомотив, при мен, при моите колеги са постигнали едно професионално ниво. Моето разбиране за професионален футболист е не да стигне до тази група. Не просто да стигне до някой отбор от тази група, да речем някой от долната половина. Да стигне в един от грандовете в България, пак дай Боже и в Европа. Ходиш ли на футболни матчове на професионално ниво? В смисъл? На Берое. Ами, ходя на Берое, когато има възможност. Много рядко се случва. Просто аз съм по цял ден на стадионите. Защо не беше на матча на националния? Аз бях там. Ами, защото просто бях ангажиран тогава тук на стадиона. Имахме тренировки. Приоритети. Еми, няма как. Школата е приоритетно. Ти си и общински съветник в община Стара Загора. Да. С какво ролята ти там може да повлияе върху спорта на Стара Загора? Какво искаш да промениш, ако имаш тази власт? Когато вече, нали, ми озря като идея това предложение да се кандидатирам за общински съветник, понеже на мен целият ми живот е минал в спорт, както казах и по-рано в интервюто, за мен децата, работа с децата, това го обичам наистина. Обичам децата, обичам града. Искам нашите деца да имат възможност къде да спортуват. Сред близките, когато казах, нали, че ще се кандидатирам, получих същия въпрос. Добре, защо? В Стара Загора има недостиг на площадки. Има недостиг и не само за футбола, като цяло говорим, къде да спортуват децата. Виждаме вече, всяко семейство има две коли, три коли. Не е като едно време на улицата да имаш пространство, къде да сложиш два камъка и да играеш. Има нужда от площадки. И от пространство, къде децата да спортуват. Казах, ако има възможност, бих внесъл предложение, нали, дворовите на училищата събота и неделя да бъдат отворени. После имах възможност да отида на предизборната кампания на господин Живко Тодоров. И когато го чух това нещо от него, вътрешно ми трепна. Вътрешно ми трепна, защото знам, че той е изключително сериозен човек и когато се е взел с нещо, той го е направил. И си викам, ето. Имаше смисъл. Имаше смисъл наистина. Това е едно от нещата наистина, които бих направил. Ако имам възможност, бих направил още стадиони. Бих направил още площадки, защото децата трябва да имат къде спорта. Спорта е здраве. Здраве. Явно не случайно ти си част от обществения живот на Стара Загора. Преди интервюто ми спомена, че твоя баща също преди години е бил заместник кмет на Стара Загора. Да, ами от периода 94-96 година е бил един от заместник кметовете в Стара Загора. Явно е генетично заложено. Има нещо. Гордей ли се с тебе? Ами... Или те порицава? Не, със сигурност се гордее. Но той не е човека, който хвали или казва просто е така браво или, нали, гордея се с тебе. Иди път се изтърва, нали, в един разговор, защото аз се допитвам, нали, при дадени ситуации, че как би постъпил по твое време, как е било. Със сигурност се гордея. Много ти благодаря за този разговор. Беше ми много интересно. В края на всяко интервю в лицата на града
призоваваме нашия гост да предложи някой, който би бил интересен в едно бъдещо предаване. Не знам ти дали си подготвен за това и имаш ли лице, което би ти било интересно? Не съм подготвен, но сега като се замисля, така и така сме на тема спорт, млади хора, нали, такива обществени личности, бих предложил Ивайло Георгиев. Защо? Млад, ентусиазиран треньор, човек, който участва страшно много в благотворителни каузи, със сигурност ще бъде интересен гост. Благодаря ти за това предложение. Отправяме покана към Ивайло Георгиев. И аз отново ти благодаря, че беше част от нашето предаване. И аз ви благодаря. Вие бяхте с предаването Лицата на града. Очакват ви още много нови и интересни гости.